Здравейте, скъпи приятели! Днес ще направим един разклад на една тема, на която много жени търсят отговор и е доста актуална, и тя се нарича следната. От доста време с него сме разделени, но на мен не ми минава тръпката за него или за нея. Разклада ще бъде подходящ и за мъже и за жени и ще разгледаме ситуацията на 3 колоди. Ще търсим на Декамерон. Аз сега само ще ги активирам и после ще ги питаме една по една на Златния ключ и на келтите, и както винаги медийната звезда дойде да се покаже. Само как види, че ще има снимки, пристига. Така. Сега ги активирах и вкарайте образа на своя партньор в 3 чистета карти. И започваме. Значи първо ме интересува какъв е фундамента на вашите отношения. Какъв е фундамента на вашите отношения? Мислете си през това време за вас, за вашата ситуация и за партньора. Цепим. Какъв е фундамента на вашите отношения? Фундамента на вашите отношения какъв е? И какъв е? Така, значи тук, доколкото виждам, става въпрос за кармични отношения, които в началото се пламнали с някаква огромна страст. Още когато сте се видяли, сте осъзнали, че нещо има и че този човек го познавате от много време. Мъжът е такъв властен, който обича да командва, доста ревнив. Жената е изключително ценна, понеже императрицата е жена с доста голяма енергия, с доста голям потенциал, с уникална като качество, умее да обича, умее да обгрижва, да знае много добре какво иска. И първоначално фундамента на отношенията е бил много добър, тъй като осмицата е работа и развитие. В началото, когато са се срещнали, двамата са искали да работят, да имат отношения и мъжът бил готов да завоюва жената, само че на всяка цена е искал да става каквото той каже. А жената просто не му се е дала и тук е станал конфликт на интереси и двамата са се сблъскали доста сериозно като характери. Какво се е случило? Значи първо ме интересува, това сте вие като жена, като характер в ситуацията. Опа, извинявам се. А това е вашия любим. Я да започнем от него. Значи той като цяло, когато сте се запознали, е реагирал много добре върху вас, с голяма сексуална страст, с голям хъс. Имало е така доста стабилно ухажване, доста стремителна атака от негова страна, доста големи обещания, изведнъж рязко хоп и думите са се разминали от реалността и по някаква причина е дал заден. Защо си дал заден? От любов. Този мъж има проблеми с любовта, той има страх от любовта. По тази карта, доколкото виждам, е преживял някакви стари травми, може да е разведен, може да е имал нещастни връзки, има такова нещо, но като цяло не се е оттърсил, може въобще да има страх от обвързване и да не може да има сериозни отношения с една жена за дълго време.
Да, просто много се оплашил. Тъй като жената се е превърнала в целия му свят, така го е завъртяла, че денонощно е мислил за нея, поставил е много висока цена и просто се е получило късо съединение. Най-вероятно при среща мъжът е бил такъв, че си е личало, че нещо не е наред и че има някакъв страх, поради простата причина, че сигурно се е изчервявал, сигурно не е знаел какво да каже, бил е такъв напрегнат, стегнат, усещало се огромното напрежение. В същото време, в момента, в който са се запознали мъжа и жената, мъжът е бил на прага на нов живот, приключвал е нещо старо, в финансов план е имал планове такива грандиозни, с финанси, какво е станало с тях. Просто искал всичко на куп, доста алчен, но нещата са били астрологически и кармични такива, че не е успял точно сега и веднага да получи всичко. И периодът е бил доста несигурен и изпълнен с трудности. Тогава нашия човек е изпаднал в депресия и се е затворил в себе си. Добре. На какво се дължи това затваряне в себе си? Ударили са го с магична атака, тъй като някой го е окупирал по някакъв начин, го е стопирал и оттам отношенията към вас са прекъснали или сте се разделили или нещо се е случило или просто е спрял да се движи и започнал да не ви иска. При жената какво се е случило? При жената това е било като сбъдната мечта, целият свят просто не е можела да повярва, че се случва такова нещо, като тръпката с този мъж. Също така да видим нататък. Жената е била готова да дава всичко за него, борила се, малко е прекрачила границата и е минала в мъжката енергия. Това е когато жената стане прекалено активна и вземе мъжките функции, мъжът тогава също се блокирва. Тъй като, мили дами, нека да ви обясня принципа на мъжете и на жените. На първо място мъжът е завоевател, а жената е територия за завоюване, или някой казва, че ловец, жената е плячка, т.е. по никакъв начин в природата не може да видите женска да съблазнява мъжки или да тича след мъжки. Какво се случва в природата? Женската си стои, мъжкия подскача отстрани, танцува, ако е птица, или пък мъжките се бият, а женската гледа. Тоест, когато се нарушат тези закони, които, нали, са в природата, и хората, като ги нарушим, се получава така, че има естествено странични ефекти. И по принцип всички сме гледали, на мен това сравнение ми е най-хубаво, тъй като всички сме гледали Астерикс и Обеликс. И за какво се разказва там? Как Юлий Цезар е привзел почти целия свят и му се опъва едно единствено селце там, Галия, където Астерикс и Обеликс живеят. И какво се случва? Значи, къде е купона? При Астерикс и Обеликс, там където хората се борят за своята свобода и си правят каквото искат. Веселят се, правят си сбирки, нали, живеят си по собствените си закони, въобще не признават някакъв си Юлий Цезар, който бил решил да ги покорява. А какво прави Юлий Цезар? Всичките войски къде са? В Галия. Всичките планове на Юлий Цезар къде са? За Галия. Значи какво? Трябва да бъде жената, нали, за мъжа. Той трябва да бъде нейния Юлий Цезар, а тя трябва да бъде неговата Галия. Така че да живее своя живот, да бъде независима, да бъде жена и той винаги да има какво да покорява, тъй като васалските територии никой не ги гледа, тъй като минават и тези територии, които са в пълен мир и си плащат данъците и няма никакви бунтове, те са безинтересни. Същото става и с жената.
когато влезе в мъжка енергия и почне да става прекалено активна, на мъжа му е заложено да се отдръпва, но тук във вашата ситуация, освен че виждам, че леко сте нарушили закона, станали сте прекалено активна, то е било от много силно желание и сте искали бързо сега и веднага да се случат нещата, тъй като страстта е била много силна и вие, този мъж за вас е бил всичко, което сте търсили като една сбъдната мечта. Това не е навредило кой знае колко, колкото тук се е намесило нещо друго. После ще проверя какво е станало. Така, да. По същия начин жената е направила също и грешката да премине в ролята на майка. Ние жените сме много често подложени на това нещо да влизаме в ролята на майка, тъй като ние раждаме деца. Мъжа винаги търси жена подобна на майка си. И как да разберем, че сме влезнали в ролята на майката? Майката започва ял ли си, спал ли си, студено ли ти е, как си, и се почва, ох, миличкия той, сега няма парички, няма да го притеснявам, дали ще си намери работа, той сега ще има трудности, леле, дали ще се справи. Това е майката. А жената казва на мъжа следното: искам нова къща. Той казва, ма не знам как, нали, ще имаме нова къща. И тя, как не знам как? Отиваш и работиш. Той, ма нямам достатъчно добра работа. Значи отиваш и намираш друга работа. И тя казва, искам нова къща и не я интересува как. Разбирате ли? Женското искам разширява мъжкото мога. Не да го дундуркате, не да го мислите. Затова тези егоистичните жени, които знаят какво искат и смятат, че им се полага, са добре и мъжете тичат след тях. Тези добрите жени, които са супер всеотдайни, тя ги мачкат. Та така. Това тук е проблема при жената. Мен ме интересува какво се е случило. Ще дръпнем картите нагоре, за да се виждат. Като цяло връзката е била с много добро начало. Какво се е случило тук? Нали, на друидите ще погледнем. Те са много силни карти на съдбата. Какво се е случило? Защо тези двама хора са се разделили? Удар в гърба. Значи магично въздействие. Да, магично въздействие от друга жена. Тук се е намесила някаква друга жена, която е направила любовно въздействие и продължават тези атаки, между другото, срещу вас. Тази жена е правила такива въздействия, че дори посегателствала на вашия живот, на жената. Чули? Ако мъжа гледа, нали, ако е бил в такава ситуация, където си е тръгнал от любимата си жена, така е станало, че тази, която го е отнела от любимата жена, е посегателствала и на нейния живот. И то не една. Даже има две жени. Една, две. И тук всичко се е случило заради пари. Мъжът обаче продължава да мисли за вас, мили дами, защото вие сте му по съдба. Продължава да ви мисли, вътрешно е самотен, още ли е с тази жена. Все още се срещат, обаче са в лоши отношения, имат работни отношения. В момента, доколкото виждам, дамата, която пита, нали, дамите, които питат, имат този проблем, са започнали да гледат моите чистки, тъй като тук има намеса на висшите сили и е поставена защита. Така. След поставянето на защита, нещата се променят и при мъжа има вече раждане на нови чувства отново. Той в момента е отчаян. Води такъв начин на живот, потребява алкохол, ходи по барове, опитва се да се забавлява. Може би се събира и с приятели.
В същото време са го ударили финансови неприятности. Висшите сили ще се намесят и ще има справедливост. Така. Сега ме интересува нататък. Тези отношения имат шанс да се поправят, така ще работя допълнително да ги поправим. Какво мисли мъжа за жената? В него са се породили отново желания, за да градят отношения. За слънцето е, че започнал да се замисля и да оценя самата жена, че това е най-хубавото нещо в живота му. Искам само да вметна, че тук в тази ситуация висшите сили ми казват, че се разглеждат няколко ситуации. Едната ситуация, враговете са такива, че враговете са майка и дъщеря, които са от страната на мъжа и които не са искали мъжа и жената да са заедно, прибегнали са до магични услуги, са успели да ги разделят. Втория вариант е, когато наистина е имал съперница и той е отишъл при друга жена, която използва магични средства да ги вземе. След това се е намесила и втора жена, която го е ударила втори път с магични въздействия. Мъжът се е лутал между тези двете, докато съответната госпожа тук е страдала, но той непрекъснато е мислил за нея. И тези, които са майката и дъщерята, както и съперниците, там където направо се е получил четириъгълник от 3 жени и 1 мъж, са посегателствали върху животите си една на друга, което е доста страшно като картина. Съперницата, понеже не е могла да прибори тази госпожа, вас по-точно, жената, която ме слуша, вашата съперница посегателства върху вашия живот и доколкото видях, продължава да посегателства. Не се притеснявайте, аз ще поставя тук защита и вижте сили, това няма да го оставят така. И третия вариант е, когато вие, самата жена има в обкръжението си лоши приятелки или врагове, като приятелките са майка и дъщеря отново, или 2 приятелки други, вариантите са няколко, които ходят, завиждат на съответната жена. Тя се е похвалила, че има нова прекрасна връзка и тези 2 кокошки са хукнали да вредят. И последния вариант е, когато мъжа има такава много лоша бивша, то по-скоро са 2 бивши, една след друга, които са го захранвали. Той имал много тежки отношения и тези 2 не са пристанали да се занимават да му вредят. И те са тези, които не му дават той да има отношения, но както и да е, тези отношения имат бъдеще. Мъжът сега по време на чистките е започнал да мисли за жената. Тази карта, тройката, пентакли означава, че той е осъзнал, че ще е трудно, но и че е доста виновен и че ще е трудно да се върне при съответната жена. Както виждате, тук има и свещеник, той даже осъзнава и своята вина и леко го е срам и не знае как да се върне, тъй като осъзнава, че доста се е изложил, че изложил се и пред близките на самата жена, всички, които знаят. Но въпреки всичко е готов да работи, да извършва дори най-черната работа и да търпи всякакви изпитания, само и само да се върне при вас. Така че вашия мъж наистина ви обича. Може в момента да не сте заедно. При някой, доколкото виждаме, започнал да се появява. При други още го няма, но ще се появи. При някои е бил направо в семейство, имат деца, други очакват деца. Но като цяло, ситуациите са няколко. Като цяло мъжът започнал да осъзнава, че тази жена, т.е. вие, сте неговото богатство и иска да се върне наистина. Тук е настъпило едно уравновесяване и осъзнаване. Това мисли, че съди се. Започнал е да осъзнава, че е направил грешка и че е голям глупак.
Какви чувства има? Тук са се намесили висшите сили много сериозно. Той в момента е в такава агресия към себе си, в същото време агресия към всички. При тези жени, при които той се е проявил, понеже още е в много силна чистка, ще има променливо отношение, т.е. на единия път може да казва искам те, на другия път като се чуете може да каже не те искам, да си карат и да ви обижда, но това е от чистката. И той в същото време иска и страстно да се върне, измъчват го такива много зверски чувства, не знае какво иска, лута се от едната страна на другата, а в същото време вие сте неговата звезда, така че нали, все още сте далечна, не сте се събрали, но сте неговата звезда, към която ще се стреми. И нали, в положителен аспект мечовете са, че той вече събира сили, е готов на всичко, за да бъде с вас. Така че въпрос на време, за да се съберете, какви действия ще предприеме, ще решава трудностите и ще се бори. Тук, доколкото виждам, тези, които се намират при друга жена, този мъж, който се намира при друга жена, ще започне да се уравновесява и ще му се наложи да направи избора, тъй като в момента той се разкъсва напред-назад, при едната, при другата, като едната го държи с магични въздействия, а другата просто си е неговата жена и е жената, която обича. И той даже не може да разбере защо не може да си тръгне от тая жена. Какво го спира? Всичко е в пълна разруха. Да, той ще разруши този триъгълник, ще разруши тая несправедливост. Въпросът е, че иска се малко време, тъй като, доколкото виждам, тук има още малко време, по което висшите сили казват, и то е по съдба, тъй като мъжът трябва някои неща да си ги реши и тогава се връща при вас и ще се съберете, даже Архангел Ариел ви помага. Така, я да видим жената. Какво мисли жената за мъжа? Жената е много разочарована като цяло от мъжа. Тя самата не е могла да излезе от шока, след като са разделили, все още е сама. В смисъл, тя може да има друг мъж до себе си, да се среща, да излиза с някой, обаче сърцето й се е затворило и душата й просто е притихнала. Самата жена в момента се учи да бъде здравословен егоист и да бъде цялостна и да се грижи за себе си, опитва се да живее без него. Най-вероятно се занимава с неща като учене, собствена реализация, може да чете духовни книги, може би си развива кариерата, старае се всячески да се освободи от това състояние, но въпреки всичко не е спряла да обича този мъж. Нали, ядосва се, страда, казва, че е тъпанар и така нататък, но продължава да си го обича и за нея той е най-хубавия. Въпреки, че нали, тук в обкръжението има хора, които и казват, че нали, зарежи го, той е тъпанар, не става, стига вече, нали, типичните приятелски приказки за поддръжка, въпреки, че той страшно много я е наранил, направо е разбил душата й и тя не е очаквала, че така ще се завъртят нещата, тъй като е вложила цялата си надежда в този мъж. Той в началото наистина е тръгнал много добре. Обяснявал е, че тя е единствената, че по-хубава от нея няма, че каквото е търсил е намерил, че е сбъдната мечта. Тя се е почувствала единствена и неповторима и после тук се е завъртяла. Тая простотия, където са се завъртяли нали, враговете. Какво чувства жената? На нея сърцето е 50 на 50. От една страна иска да продължи напред и иска свобода, от друга страна много се иска мъжа да се върне и затова всячески по мозък се опитва да продължи. Все още е наранена и страда. Около нея има нови варианти, нови мъже, обаче тя все още не е готова да им обърне внимание и наистина да има нови отношения. Към самия мъж хем го чака, иска да се върне, хем в същото време седи под напрежение, защото не му вярва и хем иска да се върне, хем не иска, тъй като се чуди заслужава ли си, не си ли заслужава, дали той няма пак да постъпи така с нея, дали
а, може да му вярва и дали изобщо си заслужава да му се доверява отново, но като цяло той е мъжът, с който мечтае да има семейство. Отговаря абсолютно на всичките критерии за мъж, въпреки всичко. С някоя жена, нали, в някои случаи жената наистина има семейство с този мъж, има деца, живяли са дълги години и, нали, друга жена го е отнемала. И затова и е толкова тежко. В втория случай са били сгодени, може да имат дете, може да чакат дете, може, нали, да са живяли просто заедно и по-кратък срок. Нали, в последния случай просто са били уговорки или като годеж или обещание. Просто нещата са тръгнали сериозно и рязко са приключили. Неочаквано и просто убийствено и шокиращо. Даже доколкото виждам, жената доста сериозно е боледувала. И още не може да се оправи от това нещо. Тук има раздяла, доколкото виждам, от 3 до 5 години, най-късния срок, от 5 до 7 даже години някои са разделили и жената още не може да си тръгне по пътя да забрави този мъж. Тоест от раздяла от 3 месеца до 7 години. Такъв е периода. Като при някой е имало комуникация от време на време, какво ще предприема жената, нищо няма да предприема, тя не смее. Самата жена вече осъзнала, че трябва да бъде жена и че няма смисъл да се бори за мъже, да преследва мъже. Тя направила всичко, наистина се е борила безрезултатно, нищо не се е получило, единствено сълзи, страдания, разочарование и е решила, че оставя всичко ето така, повече няма нищо да прави и ако той дойде, тъй като, нали, е стигнала до извода, че има нужда от истински мъж, завоевател, мъж, който жената очаква, че мъжът ще се справи с проблемите, които идва и ще дойде при нея като победител и седи и чака и се надява той да го направи. Но тя самата вече не иска да се занимава и няма да прави нищо. Да, тя иска, самата жена е решила, че иска или всичко, или нищо. Или идва мъжа при нея като император, или изобщо да не идва. Браво! Очудващо добре. Браво, дами! И какво ще стане между вас? Мъжа лека по лека ще започне да проявява активност. Доста сериозно е прикован. Мисли начин как да се върне, тъй като си е тръгнал доста позорно и самия той не знае дали жената ще го приеме, но по това, че е прикован, означава, че доста усилено го манипулират. Някой от мъжете с какво е прикован? С пари и задължения. При някои мъже може да е станало така, че финансово да са ги обвързали, може да са им взели имоти, може по някакъв начин да претърпят финансови загуби. Сега самия мъж не знае как да постъпи, тъй като е започнал да се осъзнава, че е най-големия глупак. Другия вариант е, че мъжът в момента търси работа в тежко финансово положение. Тези, които нямат съперници, става въпрос. Търси работа и не може да си намери финансова стабилност. В същото време тук при някой имало такъв опит, където са опитвали да се събират през времето на раздялата, като са разделили. Опитвали са да се събират и пак са се скарвали. Кой си е тръгвал? Да, опитвали са да се събират, но не са успяли да се разберат за семейното щастие. Се получава така, че това семейно щастие е виснало във въздуха, но крайният резултат, вижте сили казват, че бъдеще има в тези отношения. Въпросът е, че партньорите са доста наранени един към друг и просто трябва да започнат от начало.
и да си спомнят просто какво е било в началото. Самата дама трябва да претърпи трансформация, за да прости всичко, тъй като е била доста унижена. И вижте какво се случва. В нея се бори любовта и емоцията и яда. И също така дамата казва така: аз те обичам, обаче искам сега и веднага всичко да решиш, когато той се появи. Той, когато се появява или се появи, нали, имайте на предвид, че на тези, които не им се случило, така ще се разгърне ситуацията, тя ще казва: искам или всичко, или нищо. Тоест, или сега решаваш заедно ли сме, какъв си ми ти на мен, или си тръгваш, защото аз време загубене нямам. Тя наистина е загубила доста време и чувства и няма намерение да си позволява на този мъж отново да си играе с нея. Доколкото виждам, в някои от ситуациите мъжът се е появил, искал е секс, някои са правили секс и после пак е подвил пащица и е изчезнал. При тези, които пък дамата е отказала секса, той пак е подвил пащица и е изчезнал. И на дамата вече е писнало. Тук са се намесили висшите сили и те ще решават ситуацията. Сега ще направим така, че ще изцелим, ще помогнем естествено. Тъй като любов има, навсякъде където има любов, висшите сили помагат. Искрено съчувствам на тези, които години наред са плакали и не са могли да забравят този човек. Наистина. Призовавам всички ангели, архангели да изцелят ситуацията. Не се очудвайте, че казвам мен и всички, които ме слушат, тъй като аз прикарвам канала през мен, приятели, и понеже нали, една слушателка ми каза: ти като работиш, защо си такава нещастна, че имаш всичките проблеми, които имат твоите клиенти? Не, просто прикарвам канала през мен и аз говоря от ваше име, т.е. нали, все едно вие, вкарвам вас в мен и чрез мен говоря с висшите сили. Разбирате ли? Това е принципа. Не, че аз имам същите проблеми или съм в същата ситуация. Така, да изцели мен и всички приятели. Призовавам всички ангели, архангели и висши сили да изцелят мен и всички приятели от всичкия негатив в създалата се ситуация. Задкиел идва, утешава и наказва всички, които са се гаврили с вас, тъй като тук е имало доста терор и върху един и върху другия от враговете. Ананхел връща вашите таланти, тъй като доколкото виждам, в магичната война враговете са посегателствали сериозно върху талантите. Гавраил идва, той е много силен воин и започва да изцелява, да закрива и да наказва. Михаил също. Рафаил започва да ликува, тъй като доколкото виждам и при мъжа и при жената има повреждения и на физически, и на ментален, и на емоционален план. Ябамях връща просперитета в двойката, когато всички усилия до сега са били на празни, а вече всяко действие от страна на двамата ще дава плод и резултат. Сехиях идва, извършва екзорсизъм, защото тук в ситуацията са използвани тъмни сили, като демони и бесове. Извършвани са доста сериозни ритуали. В някои тук от случаите виждам румънски колеги, че са пипали, румънски практици и ромски. Както и ходжа има тук в ситуацията. И Елиел връща любовта, радостта, щастието в късмета и късмета, любовта, радостта и поставя много силна защита, помага на хората да намерят път един към друг. Шекина лекува жената и женската част на мъжа, тъй като тук има доста сериозно посегателство. Ориел превръща всичката тъмнина в светлина и възстановява баланса.
И Езеел дава нужните идеи и вдъхновения как двойката да намери път един към друг. Анел възстановява правилния съюз и позволява на двамата влюбени да бъдат заедно. Вихиях е от представителите на Марс. Той унищожава всички съперници, завистници и всичко, което краде енергията и всичките негативи, които са направени на тези двама влюбени, и ги освобождава, като им дава сила да се борят един за друг, дава сила особено на мъжа, за да реши финансовите си въпроси при тези, които финанси ги разделят, да надмогнат магичните въздействия, да победат негатива и да се събират, а тези, които са при жени в плен, които ги захранват, манипулират, ограбват, разболяват и унищожават, да намерят сила да победят и да си тръгнат и да се освободят. Узиел показва, че са правени такива въздействия като повреждения върху личността. Това са когато, примерно, един човек е верен, направили са го да ходи, човека е спокоен, направили са го агресивен, примерно е такъв позитивен, направили са го в страшна депресия, бил е много активен, направили са го супер пасивен, не е пил, направили са го да пие, нали, в този смисъл. Това са, нали, въздействия за лудост и всякакви подобни. Касиел идва, това е закона, белите маски, значи, нали, тук има доста нелегални, незаконни неща прилагани. Всичко ще се изчисти. Елимиях лекува всичката болка и всичките зависими отношения и просто лекува мъката, страданието, освобождава и дава хармония, мир и радост в живота. Шавакиян възстановява връзката на двамата влюбени с висшите сили и с висшите мазове. Метатрон коригира съдбата, тъй като тук има изкривяване на съдбата на влюбените, така че, нали, са ги разделили насилствено. Така, Сахиел връща финансовите потоци. Лавиях връща радостта от живота, дава шанс за светлина, прояснява ума и помага на хората да взимат правилни решения. Римел го наричат гръм Божи. Нашата петиция в момента, която пишем до Създателя, беше чута и ще се постави защита. И този случай ще бъде разгледан от висшите сили и ще бъде решен от тях. Махасиях гарантира, че ще има успешно развитие и промяна към добро. Алел възстановява любовта между влюбените, така че отново да се обичат и отново да се стремят един към друг. И тъй като Анаел възстанови възможността да се събират отново с правилния съюз, значи скоро двамата ще се събират. Хазиел дава на всички утешение и награди и компенсации. Разиел възстанови семейното щастие, така че тези двамата отново да бъдат семейство. Тези, които имат деца, ще се събират. Тези, които искат да имат деца, ще имат деца, така че те ще бъдат семейство. Много се радвам, честито. И Мелахел връща хармонията и радостта в самите отношения. Така, започваме. Пълно изцеление и освобождение от всякакъв негатив, дошъл от миналите животи, по рода и от сегашния живот, за мен и всички приятели, които ме слушат. Пълно изцеление и освобождение от всякакво негативно кълдавство, видасло, магически, енергетически негатив и всякакво зло вълшебство. Пълно освобождение и унищожение на всякакви негативни програми, подпрограми, структури програми, всякакъв род произход, всякакви негативни източници. Унищожават всякакви привороти, отвороти, отсушки, отсуди, всякакви игилети, всякакви окови. Махат се
всякакви ограничения, така че двамата влюбени, които са по съдба, да могат да бъдат заедно. И се примахват всички пречки, прегради, блокажи да се събират. Извършва се сега и веднага 100% обратка на врага. Всеки, който е вредил на мен и на всички приятели, които ме слушат в личния живот, в финансовия, който е повредил съдбата и нарушил закона на равновесието, се наказва в този момент и се извършва 100% обратка, безвъзвратна и завинаги. И то така, че да не може да се свали и да се отмени. И враговете се наказват завинаги да плащат и могат да се освободят от това наказание само единствено, ако се поправят и станат добри. Така да бъде во веки веков. Амин. 100% обратка и наказание, тъй като злото не бива да се поощрява. И всички трябва да се стремят да правят добро и да не разпространяват в околната среда, в енергийното поле свой негатив. Нито пък да използват услугите на магьосници. Наказват се всички магьосници, колдуни, магове, вещици, които са участвали, са вредили на съдбата на мен и на всички приятели, които ме слушат. Колдуните, магьосниците и вещиците и маговете, всички тъмни практици, които са участвали тук, бяха наказани. Отстраняват се от моето пространство и пространството на всички приятели, които ме слушат, всичкия негатив, всичките съперници, завистници, ненавистници, магьосници, колдуни и всякакви негативни практици. Извършва се пълен екзорсизъм от всички енергийни структури, моята и на всички приятели, които ме слушат, от всички чакри, от всички тела, на всички нива, жития, бития и измерения, на всякакви същества. Освобождаваме се от всякакви джинове, мъртъвци, дяволски структури, гробищни структури, дяволски структури, адски структури, демонически структури, бисовски структури и всякакви импланти и всякакви разновидности на паразити и подселенци. Пълно изцеление и освобождение. И нека каналите работят толкова дълго, колкото е необходимо до пълното изцеление и освобождение от негатив на мен и всички приятели, които ме слушат, и до пълното възстановяване на нашата щастлива материца на съдбата. И нека защитния модул да се постави върху мен и всички приятели, които ме слушат, и да предпази от повторни посегателства, и да се постави забрана на магична работа върху мен и всички приятели, които ми слушат, както на моята любов, така и на тяхната любов. И всяко посегателство върху тази любов да се наказва от висшите сили с отнемане на способности за толкова и блага за толкова време, колкото висшите сили преценят. Така да бъде во веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. И след приключване на работата си, каналите да се освободят с любов и благодарност. Така да бъде во веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. Амин. Събираме набързо, за да погледнем на Декамерон крайния резултат. И сме готови. Тъй като обещах и малко се проточи, но хората, които са в тази ситуация, са чакали с години, така че предполагам, че не представлява проблем, че клипа примерно е горе-долу час. Нали, все пак става въпрос за любовта. Това си е ритуал. И когато отидете, примерно, на църква, не викате на попа, айди по-бързо пей, приключвай да си ходим, нали? И тук е същия принцип. Това, което аз извършвам, се нарича церемониална магия и на принципа на жречеството. Така. И сега в момента вашия мъж започва да мисли за вас. По закона на квантовата физика той беше тук. Доколкото виждам в тази ситуация, разделата е само, нали, в смисъл потърпевшата е само жената, мъжа няма съперник, тъй като един клиент ме помоли да направя видео за мъже, тъй като имало дискриминация малка. Ще направя едно специално видео, което не обещавам кога ще бъде, но ще бъде специално
Има ли смисъл да я чакам? Така. Какво си мисли в момента мъжа? Мъжа си спомня вече за жената, колко хубави интимни отношения са имали и така доста сега с носталгия се затъжва за нея. Да, иска отново, има желание, мисли си, че иска отново да е с нея и отново да я покори. Качеството на интимните отношения оценя доста високо и в момента обмисля как да се вясни при нея, да й замаже очите, за да може отново да имат интимност. Тъй като самия мъж се чувства виновен и сега репетира, тренира и мъдри варианти как да се появи. Какво чувства? Той чувства, че вие сте най-добрият вариант за него и че по-хубава двойка от вас няма, че сте целият му свят, целият късмет и че голям глупак да ви изтърве и с вас от всички жени се е чувствал най-добре и вие сте жената с най-голяма стойност за него, за която иска да работи, за която иска да се грижи. Това са му чувствата. Какво ще прави? Този мъж ще вземе решение, че ще иска да сте заедно, тъй като той иска да ви вижда като своя съпруга, да му готвите, да ви обгрижва, иска вие да сте жената, с която да бъде, ще воюва с вас, ще е готов да дойде отново да ви покори, така че ще дойде. Това ще са неговите действия. Знае, че вие сте му бясна, но ще рискува. Ще каже: мечка страх, мен не страх. И първоначално ще се опита да поднови сексуалните отношения, като естествено ще бъде като хитрушко. Ще се опита тъничко да мине. Нали, дами, не позволявайте това да се случи. Нали, секс без ангажименти, не поставите си ясно условията и ако не иска много му здраве, той пак ще се върне. Да. Тъй като той, когато му дадете повече внимание, отколкото трябва, този мъж е такъв, че става пасивен като принцеска. Затова, нали, оставете го да бъде мъж, поставете си короната на главата. Нека ви дам една мантра. Сутринта ставаме и питаме: коя съм аз, богиня? Какво заслужавам? Най-доброто. Разбирате ли? Короната на главата и поставяте своите условия, имате малко време, докато се появи любимия. При всеки ще се разгърне по различен начин, но още сега даже започвате да мислите какво искате от тези отношения, за да може да поставите точните правила, тъй като безусловна любов между мъж и жена не съществува. Трябва да има правила. Като правилата са такива: ако аз съм с теб, няма да ме обиждаш, аз няма да те обиждам, ти няма да ме обиждаш, аз няма да хода по други мъже, ти няма да ходиш по други мъже. И се оговаряте, давам ви пример, няма сега да обяснявам всичко надълго и на широко, всеки си има свои правила и свои мечти. Мъжът, когато му поставите високата цена и новите условия, ще е готов да ги спази, така че действайте смело. И не забравяйте как ви е наранил. Не позволявайте отново да се случи всичко това. И му покажете, че не му вярвате и че искате той да се докаже. А той наистина ви е оценил и вие сте най-ценното нещо за него, тъй като този мъж, доколкото видях, е доста голям материалист, ви е поставил наравно с парите. И е взел решение наистина да прикара живота си с вас, тъй като той вече осъзнава, че по-хубава от вас няма. Какво ще се случи между вас? Ще имате точно пазарлъка, за който казах, в който дамите ще победят, ако са умни. И ще се събират, тъй като мъжът, това е, нали, най-хубавата карта, когато мъжът води своята избраница в къщи. Така че успех, дами. Сега ще заключим всичко. Каквото казах да се унищожи, да се унищожи. Каквото казах да се изцели, да се изцели. Каквото казах да се промени, да се промени. Както казах, така да бъде във веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. Амин. Успех на всички! Чао, чао! И чакам да ми се похвалите с добри новини.